които са леко луди, леко ненормални, кои са insane. Това са, както те твърдят, четири изтрещени луди глави, които обичат да се изразяват твърдо. Цеси Ди Енимал Атанасов вокали, Ники Ганчев китара, Ники Хараламиев бас и вокали, Валентин Икономов ударни. Групата е създадена през 2015 град Русе. Съдбата събира четиримата музиканти с текстописецът Иван Костадинов през 2017, което изпомага за появата на бял свят на техните авторски парчета. Уверявам ви, че те знаят как да ви забавляват. Група Insane от град Русе, аплодисменти за тях! Ако има някой, който не е на площада в този момент, да идва насам, по възможно най-бързия начин, защото ще си малко и бързо. Така че няма да имате време да ни чуете. Ще бъдем кратки, надявам се ясни. Ще чуете някои от нашите авторски песни, както и кавъри, които обичаме да свириме. Мисля, че вече сме готови, поне така си мисля ясно. И тъй като ние много обичаме аплодисменти, ще ви помоля едно бурно! За Insane! Thank you.
тук всичките роднини, предобщети, познати, комши. И това са всичките, които виждам. А сега ще чуете новата ни песен End of Lies. Видео, където много удръжте се видят физиономите, какви ще бъдат малко по-късно.
Феникс си отново инсейн. Thank you.
We can see your dreams.
Тази група са така нещата, танцуваме се. Аплодисменти много и за тях. Евроди им, които чухте по-рано. По-силно да е, по-силно да не ви подгамвам. Да пляскаме и на времето, което е с нас. Благодарим. Нека така се задържи. Да. Аплодисменти за нещата, които се случват тук. Да, благодаря на Община Русе и Фондация Русе, град на свободния дух. Както и на всички спонсори, приятели на фестивала, а именно Vite Automotiv, MBM Metalwork, VK Ruse, Dunav AD Ruse, Husqvarna строително оборудване, Нотариус Светлозар Стоилов, MG Travel, Umbau Medica, Общински пазари Русе, Тераком, Сиана недвижими имоти, Делта Телеком, Атанасов и Ко, Бар Джони Локър, Хотел Фамилия, и специални благодарности на Пламен Мирчев. Аплодисменти за всички организатори и спонсори, благодарим ви. А след малко ще обявя и следващата група, която съм сигурна, че освен като звук, като пеене и като визия ще ви хареса.